От мене искам да ви представя една моя ашлама от тази пролет. Штрисана е началото на март, там 1-2. Двата калема съм ги направил под кора, двата калема съм ги направил на разцеп. Ето ще ви покажа как са. Той се рече разцепа, рече си кои са под кора, този е на разцеп и също положен срещу него също. Ето. А другите два са под кора, които също са, виждат, дива круша. Горе съм сложил два вида круша. Едната е петровка, едната е малко по-късна. Много добре се развиват. Минимум 50 см са леторасите. Сега ще бъдат отвързани и ще бъдат чинирани. Цел, като има силен вятър, поне са буни, да не се счупят. Да не остане нашата работа, така да се каже, на празно. Ето. Вижте ги. По-добре се вижда от този край. Ето. Развиват се прекрасно. Сега ще бъдат отвързани и ще бъдат чинирани. Ето, отвързах ги току-що. Искам да ви покажа спойките как са станали. Ето, виждат се. Много перфектно. Вървят всичко. Всичко е много добре. Надяваме така будем да върви през цялото лято. И до година да ни зарадва с плод. Ето, искам да ви покажа как съм сложил шина, как съм ги завързал. Ето, може да видите. Показвам нагледно. Шината е фаната за основното стъбло на крушата. Превързана е много здраво. След което тук съм превързал. Той се вижда, ето. Се вижда къде е вързана, са вързани самите калеми, за да не може силният вятър да ги щупи. Това е от мене, колеги. Така, според мен е правилно да се превързват, за да не се счупят. Ето, показвам нагледно. Пожелавам успех на всички ашламатори.